Здравейте, приятели! Аз съм Енката и днес ще ви покажа как да върнете BlackBerry Bold 9700 към заводските си настройки. Това мисля, че се отнася и за други BlackBerry-та. Мисля, че са подобни, нали? Така, влизаме в менюто. След това в опции Setup, при мен Setup. След това отиваме в Options. След това само секунда. Влизаме в Security Options и след това Security Wipe. Така. Тук избираме какво ще желаем да направим. Първото е да изтрием всичките имейли като от Application World, както и познато App World и контактите и така нататък. Всичките програми ще бъдат изтрити. Инсталираните от вас програми и от картата памет нещата. Препоръчвам ви да изкарате картата памет, ако не искате и нея. След това пишете тук BlackBerry. Аз няма да го правя, защото вече това нещо го направих и не искам за втори път. После чекате и след това натискате на Wipe. И да, после чакате малко и телефонът ви е готов. Това беше от мен. До виждане.